Здравейте, аз съм Факир Драгон. Днес ще ви покажа пускане на остър нож върху корема. Трябва да имате един нож, не е много тежък, нормален нож, добре изострен и една дъска, на която предварително демонстрирате остротата на ножа. Може да го покажете да го пипнат, че е остър наистина. Също така може да го забиете в една дъска, да покажете, че е остър. Да се забива по-лесно в дъската, хубаво дъската да се намокри, да се накисне малко във вода, тогава се забива по-ефектно в дъската. Ще покажа. Това е ножа. Ножа. Това е забиването на дъската. Демонстрирахме вече ножа. Сега първоначално може да започнете с малко по-тъп нож. Не е много подострен. За репетиция и за обучение използвайте леко затъпен нож и постепенно го подострите все повече и повече, докато постигнете необходимата острота. Може. Също така може да използвате фанелка. Аз ще използвам в случая една фанелка. Ето сега съм с фанелка. Фанелката на брусли, която ще ме пази. Значи трябва да имате асистент или асистентка, която да ви помага. Която да пуска ножа. Трябва да е достатъчно точна, така че ножа, когато пада, да пада върху корема, не върху ребрата. Ребрата не са чак толкова защитени. Трябва да пада върху меката част на корема. Корема не трябва да е много стегнат, твърд, леко отпуснат. И в момента, когато пада ножа, да поемате с корема, подмекотявате леко удара. Сега ще покажа как може да легнете. Значи може да легнете ето така. Така може да легнете. В случая за репетиция може да използвате фанел, след което да я махнете и да остане с гол корем. Когато ножа пада, в момента на падането на ножа, трябва да пада в меката част. Когато ножа пада, пускате леко корема, го прибирате, за да може да поеме острието на ножа и нож да рекушира. Другия начин на лягане е ето така, полумос. Така е по-лесно да поемете ножа, защото го поемате с цяло тяло и го връщате обратно. Ето по този начин. Също така, първоначално, освен с затъпен нож, с фанелка, започвате и с по-малка дистанция. И постепенно увеличавате дистанцията. В началото може от по-близко. Ето от такова разстояние. Постепенно увеличавате все по-нагоре и по-нагоре, докато стане достатъчно високо, така че асистентката да може да си опъне ръката догоре. Ето това е с фанелката. Показвам. Не съм пробвал. Продукчен, нямам дупка. Сега ще покажа и вече без фанел. Така. Трябва да го поемете с корема. И
готово. Показвам. Не съм продупчен. Ножът е достатъчно остър. Може още веднъж да го покажете. Колко добре се забива. Това може да го правите с 2-3 ножа от различна големина, да започвате от по-малкия към по-големия нож. Значи, повтарям, в началото използвайте по-затъпен нож, не е много тежък. Така че може трябва да е средно тежък, така че да не го духа и вятъра. Ако е прекалено лек, ще го духа вятъра и няма да е достатъчно точен. Може да се измести и да се забие в ребрата. Внимавайте с ребрата. Ребрата са малко по-твърди и е по-трудно да поемете ножа с тях. Така че внимавайте, трябва да е върху корема, върху меката част на корема. И го поемайте с прибирането на корема. Не си стягайте коремната преса. Коремната преса трябва да е здрава и отпусната, не стегната. Защото става твърда като дървото и може да я пробие като дървото ножа. Това е за днес. Довиждане!